Изкупителят ще дойде в Сион. Дейвид Уилкирсън, 1 септември 1982 година. Носа ви пророческо слово от Господ. Изкупителят от Сион ще се появи с славата си в нашето време, в нашата църква. А като изкупител ще дойде в Сион и за уния от Якова, които се обръщат от престъпление, казва Господ. Исаия 59.20. Видението на пророк Исаия е на път да се изпълни. Бог е на път да отмъсти на всички, които са изопачавали истината и всички, които са станали алчни. Исая говореше за условията в църквата на последното време. Защото истината пада на площата. Да, истината е няма. И който се отклонява от злото, става плячка. Исаия 59, 14, 15. И Господ видя и стана му неугодно, че нямаше правосъдие. Стих 15. Исая ни казва, Нека се знае, че истината е изопочавана и потъпквана. Църквата на Христос е станала жертва на онези, които проповядват фалшиви доктрини. Бог е недоволен, защото няма кой да се изправи и да съди извращенията на истината и праведността. Божиите служители лениво си стоят, докато истината е хвърлена на земята. Лъжливи духове са издигнали глас в църквата и никой не се изправя срещу това. Истинските Божии хора отказват да го осъдят. Следователно самият Господ ще го осъди. Изкупителят от Сион сега ще се изправи и ще осъди чувствеността, злото и алчността. Присмивателите на истината. Видя Бог, че нямаше човек и почуде се, че нямаше посредник. Исаия 59.16 Къде са хората с разбиране? Къде са тези, които ще покажат истината на хората? Истината пада, а изглежда мълцина се тревожат и разбират това. Изкупителите на път да се облече в отмъщение и ревност, той скоро ще се раздвижи в църквата с ярост и святост. Той ще се облече с правда като с броня и тури на главата си спасение за шлем. Облече и одеждите на възмездието за дреха. И загърна се с ревността като смантия според дължимите им възмездия, така ще отплати на Исаия 59, 17-18. Той идва църкво на Исус Христос. Той идва към нас, носещ бронята си от святост и шлема си като Спасител. И отмъщение, ярост и съд скоро ще започнат в Господния дом. Защото Господ ще съди людите си. 2 Закония е 32-36 Вярвайте го, Божии и Нещо ново, нещо страхотно, нещо вечно ще се случи в Божия дом. Ще бъде внезапно и славно. Вие сте чували, че Той ще разтърси всичко, което може да бъде разтърсено. Сега нека искаме разбирането от Бога, защо ще има разтърсване. Защо отмъщение и ярост? И защо самият Господ трябва да се върне в Сион? Господ ще вземе работата от ръцете на слугите и служителите си и ще извърши делото си със своята независима сила. Всичко това не е казано и ясно от пророците. Първо, изкупителят ще дойде в Сион, защото врагът е дошъл като потоп срещу църквата му. Защото ще дойде като стремителен поток. Исаия 59.19 през последните няколко години Сатана наводнява църквата с нови доктрини, една след друга, с дух на алчност и чувственост. Той е излял демоничен порой от прелюбодейство, бездравственост и мръсотия. Йоанн го видя да се случва. Той предупреди. И като видя змея, че биде свалет на земята, той почна да преследва жената, която бе родила мъжко дете. И змеят изпусна след жената из устата си вода като река, за да направи да я завлече реката. Откровение 12, 13, 15. Това е последната атака на Сатана срещу най-святите, най-осветените Божии хора. В момента той е решен да измами дори Божиите избраници, младсината му избрани, остатъка, който призовава Господ в истина. За да подмамят, ако е възможно, и избраните. Марк 13.22 22. Даниил казва, че Сатана ще наделее за кратко. Гледах същия рок, като воюваше със светиите и превъзмогваше против тях докато дойде Древният до дни. И си извърши съд за светиите на Всевишния. И настана времето, когато светиите завладяха царството. Даниил 7, 21-22. Превъзмогва ли Сатана за момента? Знаем, че портите на Ада няма да наделят против църквата накрая. Но наделява ли той сега? Сатана е установил план, крепост в църквата. Много от Божиите избрани са измамени в момента. Сатана е дошъл с друго Евангелие. Павел ни каза, точно как ще дойде той срещу Божия народ и ще го измами. Сам Сатана се преправя на светъл ангел, тъй че не е голямо нещо, ако и Неговите служители се преправят на служители на правдата. 2. Коринтени 11:14:15. Защото такива човеци са лъжи апостоли, лукави работници, които се преправят на Христови апостоли. 2. Коринтени 11:13. Сатанинската крепост в църквата е огромен брой учители и служители, които са били трансформирани от Евангелието на плътта. Те идват като най-просветените Божии служители. Звучат като проповедници на Христос. Идват като проповедници на праведността. Използват Библията. Изгодват демони, царяват пълни в името на Исус и извършват много велики дела. Но посланието им е друго Евангелие. Той е лъжа от Сатана. Той е от плътта, а не от духа. Тези учители са били толкова измамени от сатана, че са слепи за това, което проповядват. Проповядват лъжи, вярвайки, че са истина. Дори не разбират, че са уредия на сатана. Точно в този момент тези въжливи доктрини на сатана наделяват в църквата. Множествата ходят на конгреси и събрани, за да чуят друго евангелие. Евангелието на егото и успеха. Евангелието на плътта се е надигнало. За сега. Събудете се, светии. Измамени ли сте? Хванати ли сте от ученията на ангела на светлината на Сатана? Пометени ли сте от потопа? Отидете в Божието Слово, чуйте Евангелието на Христос и съдете за това, което виждате и чувате. Сравнете онова, което Исус казва с това, което казва те. Библията доказва без сянка от каквото и да е било съмнение, че новото Евангелие на Сатана е печалба и набожност. Това е компромисно послание, без покаяние или святост. Това е Евангелието на печалбата. Базирано е на хипотезата, че колкото си по-набожен, толкова повече печалба ще имаш. Чуйте предупреждението на Павел. И ако някой предава друго учение и не се съобразява с думите на нашия Господ Исус Христос и учението, което е съгласно с благочестието, той се е възгордял и не знае нищо. И лишени от истина, които мислят, че благочестието е средство за печалба. Първо тимата и 6.3.5 Павел вика: махнете се от тях, махнете се от това друго Евангелие. Чуйте думите на Исус. Това е истинското Евангелие. И той подигна очи към учениците си и каза. Божени сте вие си защото ваше е Божието царство. Божени, които гладувате сега, защото ще се наситите. Божени, които плачете сега, защото ще се разсмеете. Божени сте, когато ви намразят човеците и когато ви отлучат от себе си и ви похулят и отхвърлят името ви като лошо, поради човешкия син. Лука 6, 20, 22 ето какво казва Евангелието относно търсенето на материалното. Това е от устата на самия Господ. Но горко на вас богатите, защото сте приели вече отехата си. Горко на вас, които сега сте наситени, защото скоро ще изгладнеете. Горко на вас, които сега се смеете, защото ще жалеете и ще плачете. Горко на вас, които всички човеци ви захвалят, защото бащите им така правеха на лъжепроводците. Лука 6, 24, 26 Евангелието на печалбата презира бедността, отхвърля и презира бедните. А вие опозорихте сиромаха. Яков 2.6 Яков изложи това лицемерие. Той им каза, защото ако влезе в да ви човек с златен пръстен и хубави дрехи, и влезе сиромах с оплескани дрехи, и погледнете споче към оня, който дрехи, и речете, «Ти седни тук на добро място», а на сиромаха рече, «Ти стой там или седни до подножието ми». Яков 2.2.3 Колко слепи можем да сме Божи и свети? Това ли е Евангелието към умиращия свят? Печалбата е благочестие. Вярата е за просперитет. Бедните хора нямат вяра. Христос стана беден, така че ние да можем да се обогатим с вещи. Вземи, използвай вярата си, за да получиш каквото искаш. Един милиард души на този свят почти умират от глад. Божието сърце се къса при преведа на плачещи майки, които долеят гладуващи деца с подути стомаси. Милиони са без работа. Краят на света идва. Светът се е запътил към Армагедон. Градовете са на път да експлодират от бунтове. Преследвания и скърпитват. Стихиите скоро ще се разтопят от жестока топлина. Светът гори. Божиите хора и целия свят са хвърлени в затвори, преследвани, губят всичко, което притежават. Трябва ли да вярвам, че Божият Дух ще изпрати истинските си служители в този отчаян гладен свят, за да проповядват успех и проспиритет? Когато хората нямат какво да едат, Бог ще ми даде ли послание, че имам право да изисквам по-голяма къща и по-добра кола? Този, който ми казва това, човек изпратен от Бог ли ще е? Само фалшиви учители могат да ми обещаят здраве, богатство и да оставят останалата част от света да умре. О, не, брати и сестри, разбрали сме всичко погрешно богатият мъж се преземи в ада. Бедният отиде на небето. Самият Исус стана беден. Та ние да можем да станем богати във вяра. Чуйте, Павел, и бягайте от тези проповедници на успеха и просперитета. От такива страни. второ Тимотей 3.5 Те нямат бреме за покаяние. Не проповядват против греха. Предлагат благословение без свята скръп. Те акумулират благата на този свят, как могат да се тревожат за бедствие, когато проповядват, че печалбата е благочестие? Теологията им не произвежда любов към мисии и грижи за бедните на този свят. Пророк Амос извика Горко на охолните в Сион Вие, които отдалечавате от себе си лошия ден, които лежите на постелки от слонова кост, ядете агнета от които пиете вино с цели паници, а за бедствието на Йосифа не скърбите. Амос 6.1.6 Страх ме да си помисля какво ще е да се изправиш пред Бог и да отговориш за това, че си събирал, а не си продавал и давал на бедните. Изкупителят идва, за да разруши всяка сатанинска крепост и за да върне стандарта на истината в Сион. Защото ще дойде като стремителен поток, затласкан от Господното дихание. Исаия 59.19 Кое е това дихание, което ще се съпротиви на този поток и ще го изтласка? Каква независима ярост ще бъде освободена в църквата? Какво е това отмъщение, за което говори пророка? Това е откровение за присъствието на самия Бог. Църквата в тези последни дни ще преживее Божията поява в средите си и изкупителят ще дойде в Сион. Самият съдия идва този път. Генералът на Божиите армии лично, сред хората си, с власт, авторитет и страшна слава. Ние знаем, че където двама или трима са събрани в неговото име, той е там сред тях. Но точно както Слънцето става все по-ярко и все по-горещо, колкото повече се приближава, така ще бъде и когато Той напусне стаята си и дойде лично. Колко горещо ще бъде тогава? Колко ярко? Докъде не дойде Господ, който ще извади на видео скритото в тъмнината и ще изяви намеренията на сърцата? 1 Коринтени 4.5 Няма да има издигнат пророк, който да върне църквата към истината и покаянието. Никаква нова доктрина ново откровение. Самият изкупител ще се появи с сила на святото си присъствие, ще погълне цялата чувственост и плът от храма си. Ще видим съжаление от истинско Божие присъствие. Земята се потреси, дори и небесата капнаха при Божието присъствие. Самата оная синейска планина се разтресе при присъствието на Бог. Псалм 68.8. И Господ, когато търсите, неочаквано ще дойде в храма си. Но кой може да издържи деня на пришествието му? и кой ще устои, когато той си яви. Малахия 3, 1-2 Всичкото идолопоклонство, всичкото проповядване за печалба и благочестие, цялата гордост от успеха, всичкият таен грех, ще се разтопят като восък пред Божието присъствие. Както се топи восък пред огъня, така нека погинат нечестивите пред Божието присъствие. Псалм 68-2 защото е като огъня, на пречиствач, ще седне като един, който топи и пречиства сребро, Та ще очисти левиците и ще ги претопи като златото и среброто. И те ще пренесат Господу принос изправда. Малахия 3, 2-3 Пророк Михей също пророкува славно откровение за светото Божие и присъствие, което ще разтопи всичко по пътя си. А защото, ето, Господ излиза от мястото си и като слезе ще стъпи на земните височни. Планините ще се стопят под него и дорините ще се разпуснат като восък пред огня. И като води, които се изливат ни странината. Михей 1, 3. 4. Еремия извика: Не се ли бойте от мене, казва Господ, не ще ли треперите пред мене. Еремия 5.22. Бог каза на Езекио: И всичките човеци, които са по лицето на света, ще се разтреперят от присъствието ми, и планините ще се сринат, и всяка стена ще се събори до земята. Езекио 38, 38.20 щом невярващите ще се разтърсят и ще треперят през святото му присъствие, как тогава някой ще може да стои пред това присъствие в Божия дом? Всички самохвалства ще паднат, всички идоли на егото. Долу саморекламата, долу търговията с Евангелието, долу всички кръци в Божия храм. Няма да има бърлога на греха, няма да преследваме нещата от този свят. Стига сме пилели скъпоцентната вяра за временни неща. Стига сме се състезавали в Божия дом, Стига сме бутали хамбари, за да построим по-големи. Стига поход по нещата от този свят. Стига сме се опитвали да си направим име. Съдът ще започне в неговия дом. Присъствието му ще ужаси и разтопи всичко, което издига себе си в очите му. Господ ще смири всичките си слуги. На никой служител на Евангелието няма да му бъде позволено да се хвали в присъствието му. Тези, които откажат да се покорят, ще бъдат изхвърлени, унищожени от гнева му. Когато Божието присъствие дойде, ще бъде фатално да си в грех. Всяко прелюбодейство ще бъде изложено, всички пълни с поход очи и всяко мръсно въображение. Пламналите му огнени очи ще разкрият всяко лицемерие. Ще видим много слуги, чието тева ще бъдат унищожени, за да се спасят душите им. Бог или ще ни смири, или ще ни премахне. За да не се похвали нито една твар пред Бога. Първо Коринтяни 1.29 не всички, които умират млади, са премахнати, защото са се грешили. Някои от нас сме имали смъртна присъда от Господ, който знае, че времето не е кратко. Но много хора ще умрат, когато присъствието му е напълно разкрито, защото греха не може да стои пред него. Те ще бъдат заставени да оставят греха си или ще бъдат унищожени. Както Йона, те ще бягат от Господното присъствие. Едно Йона, едно десет. Служители, учители, евангелизатори, всички се хвалят с Господното присъствие между тях. Но ние не знаем какво говорим. Нека ви кажа какво се случва, когато Божието присъствие изпълни дума. Хората са обвинени в гряхи и падат на лицата си, за да се покаят. Дори Божиите избрани виждат греховете си. Никой не може да устои в присъствието му. Всички трябва да паднат по лице. В годината, когато умря цар Озия, видях Господа седнал на висок и издигнат престол и полите му изпълваха храма. И основите на праговете се поклатиха от гласа на оня, който викаше, че домът се е напълнил с дим. Тогава рекох, горко ми защото закинах, понеже съм човек с нечисти устни и живее между люди с нечисти устни, понеже очите ми видяха царя, Господа на силите. Исаия 6, 1-5 Всеки успех, себе уважение, таен грех, човешки способности и сила ще изчезнат. Разлагат се, като повдигнах очите си, видях и ето един човек облечен в ледени дрехи, чийто кръст бе опасен с чисто фаско злато. Тялото му беше като хрисолит, лицето му като излида на светкавица, очите му като огнени светила. Мишците и нозете му бяха наглед като лъскава мед, а гласът на думите му като глас на много народ. Само аз да не го видях видението, а мъжете, които бяха с мене, не видяха видението. Но голям трепет ги нападна, тъпо бегнаха да се крият. И тъй, аз останах сам да видя това голямо видение, от което не остана сила в мене, защото енергията ми се обърна в тление, останах безсилен. Чух обаче гласа на думите му. И като слушах гласа на думите му, аз паднах на лицето си в несвяст, с лицето си към земята. И като ме говореше тия думи, насочих лицето си към земята и останах ням. Даниил 10, 5, 9, 15 Цялото събрание би паднало на колене, разтопени, съкрушено, изповядващо, възстановяващо се и поставящи всичките си земни блага в нозете на Христос. Хората биха плакали. Горко ми, не съм успял, не съм победил, съгрешил съм. Свършен съм, аз съм червей, горд съм, нищо не знам. Но аз съм проклет поради кръвта му. И главите ще бъдат заровени в прахта, а не в небесата. Ще плачат, както направи апостол Павел. Но Бог избра глупавите неща на света, за да не се похвали нито една твар пред Бога. Първо Коринтени 1, Кор. 1 27-29 Изкупителят идва да приготви невястата си за сватбата. Затребете в Сион, съберете людите, осветете събранието, свикайте старейшините, съберете младенците и сучещите. Нека излезе младоженецът и спалнята си и невястата и стаята си. Юил 2, 15-16 Нашият изкупител идва от спалнята си за своята невяста. Невестата сега излиза от стаята си. Престои сватба. Той изляза, за да извика булката си от света, да я е отегли, да я е усили и очисти, да я е приготви. Блажените, които са призвани на сватбената вечеря на Агнето. Откровение 19.9 Йоан каза, неговата жена се е приготвила, облече си светъл и чист висон, защото висонът е праведните дела на светиите. Откровение 19, 7, Божи светии, това е Евангелието на Исус Христос за тези последни дни. Обличи се в праведност. Остави на страна всяко бреме на греха, който лесно те вплита. Не се вплитай. Излез да го посрещнеш. Запалете лампите си. Вземете си масло. Не събирайте повече съкровища тук на земята. Искупителят трябва да дойде в Сион, защото множествата не са готови да го посрещнат във вечността наистина ли разбираме, наистина ли вярваме, че ние, Божия народ, трябва до един да се явим пред съдийското място на Христос? Понеже ние всички ще застанем пред Божието съдилище, всяко коляно ще се преклони пред мен и всеки език ще славослови Бога. И тъй, всеки от нас, за себе си ще отговаря пред Бога. Римляни 14, 10, 12 Павел нарече този ден ужасът от Бог. За него това беше ужасяващ, отрезвяваща мисъл. Това, че Божият народ трябва да се яви пред съда и да даде обяснение, го смръзи до кости. Защото всички трябва да застанем открити пред Христовото съдилище. И тъй, като съзнаваме, що е страхът от Господа, убеждаваме човеците. 2 Коринтини 5, 10-11 Бог иска да сме представени пред трона без укор, с неизмеримо голяма радост. Изкупителят ни идва при църквата си, за да приготви хората за съд да разтопи плътта ни, да унищожи всичката слама, дърва и бурени, да изкорени всички тайни грехове и скрити намерения. Най-накрая и най-важно от всичко, изкупителят идва за да възстанови славата си в своята църква. Най-голямото желание на Господ за хората му е да сподели славата си с тях. За да гледат моята слава, която си ми дал. Иоанн 17, 24 Бог каза, и аз ще прославя славния си дом. Исаия 67. Пророците видяха идващата слава и се зарадваха в нея. Исая пише. И славата Господна ще се яви, и всяка твар купно ще я види, защото устата Господни изговориха това. Исаия 45. Стани, свети, защото светлина дойде за тебе, и славата му ще ти се яви. Исаия 61.2. Чуйте тези пророчески думи. Разкрита слава, всяка път ще я види. Славата му ще ти се яви. Ние отиваме в слава с слава върху себе си. Славата, която е наша във вечността, ще бъде превкусена скоро. Исус каза на Марта: Не регуклите, че ако повярваш, ще видиш Божията слава. Иоанн 11:40 Какво е Неговата слава? Кои са Неговите богатства? Това е славата, която Мария и Марта видяха. Силата на Възкресението. Откровение за вечен живот, тук, на земята. Библията казва, че нашият Изкупител. Привежда много синове в слава. Евреи 2.10 Това означава, че Христос ще накара църквата си да разбере истинското и наследство вечен възкресен живот. Бог ще даде на народа си ново сърце за вечните стойности. Вечните стойности ще прогонят всички наши временни стойности. Когато казвам възкресителна слава, не говоря за един, когато всички ще излезем от гробовете. Аз говоря за преобразителната сила за възкресение сега възкресени от смъртта на егото към живот сега. Това е Божията сила, която ни кара да спрем да живеем за себе си, а да живеем всеки един миг за Него. Това е отновяването на умовете ни, издигащо ни от свещината към Божественото. Според Павел, враговете на Христовия кръст, чието хваление е това, което е срамотно, които дават ума си на земните неща. Филипени 3, 19 Но Божиите хора имат различна слава, Техните разговори, всичко за което говорите, нашето гражданство е на небесата. Филипяни 3:20 Те купнеят за славата на Възкресението. За да познае Него, силата на Неговото Възкресение и обещанието на Неговите страдания. Филипяни 3:10. Възлюбени, там аз влагам вярата си в откровението за Неговата възкресителна сила. Вярвай и ще видиш Божията слава. Виж Йоан 11:40. Нека слепите прехосват за плодената си вяра в нещата от този свят. Нека викат за здраве, богатство и успех. Аз искам да видя възкресителната му слава. Издигнете порти, главите си и бъдете издигнати вие, вечни врати, и ще влезе царят на славата. Кой е цар на славата? Господ могъщият и силният. Господ силният на бой. Издигнете порти, главите си и бъдете издигнати вие вечни врати и ще влезе царят на славата. Кой той е цар на славата? Господ на сирите. Той е царят на славата. Псалм 24, 7, 10.